Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в NoTanks тества Forza Horizon 5. Една игричка, която исках още, ако не се лъжа, октомври месец или миналата година, есента някъде излезе. Исках да я пробвам още тогава, но предвид това, че много игри излезнаха тогава, които ми бяха по-приоритетни, тези от вас, които ме следват отдавна, знаят, че аз не съм особен фен на игрите с коли, но всички казват колко е красива, колко е зашеметяваща, а пък и е част от геймпаса. И аз си казах, в някакъв момент ще я пробваме и ето, че сега дойде момента да шаут-аутнем Nvidia, които са причината да пробваме тази игричка, тъй като те в момента имат една кампания в GPlay.bg, тук бота ще ви даде линкче към тяхната кампания, а ще оставя и в описанието информация за тяхната кампания, но да, реално можете да спечелите 3 или 4 игри. Та, играем играта на 4K, графиките са на Extreme, имаме Ray Tracing и какво ли още не. Така че шаут-аут още веднъж към Nvidia. И да видим какво става тук. Да започнем. Какво сега трябва да си избера някакъв никнейм или нейм? Има ли... Сосич. Аз ще съм Наденичката. Ще бъда господин Наденица. Сега. Аз ви казах, че съм много... Между другото, тук горе над мене виждате на какъв FPS върви играта с моята конфигурация и колко се товари видеокартата. Това естествено е видео. Да видим. Пате, то си едно някакъв документален филм започва. Трябва да се насладиме на шофирането, маляци. Така, скачваме. Игра с клавиатура, между другото. Реших да не ползвам контролер поради причината, че ще ми излизат натисни това, натисни онова, аз на Xbox контролера не го знам много да. Бате, не знам, ама... Не знам, ама е много красиво. Поставя, брат. Къвто самолет, бе, маняци. А, може да сменяме камерата. Виж колко е яко вътре. Тук е някакъв... Искам малко по-далеч. Yes, baby, какво става? Резко, ние сме в мили, трябва да свичнем. Трябва да пуснем субтитри и да свичнем в километри. Но чакайте да се наслади още малко на скандалиториум графиката. Видяхте ли как някакво дърво глична и падна от небето сега? Might
traffic ahead. Watch out for that. Мале зверското е. Я да видя така. Уоу! Уоу! Имаме мишка. Сега с самолет ли ще съм? Бате, графиката е бруталиториум. Мале, каква е тая кола? Ето как кацам, бати, с парашют. Ууу, това е някакъв звяр. Майко, искам да видя вътре как изглежда. Леле, бейби. Май, това е много, много бързо. Разбихме каменяците на лелето. Мале зверското. Пак някакви самолети, брат, насякъде. През реката ли, бе? Оу, колко е истинска тази вода. Майко, мене ме наплиска по носа, бе. Леко, леко, леко. Ще се удряме през кактусите. Минавам през... Оу, каква е та... Каква е та пясъчна буря, в която влизаме, братане. Маля, ти представиш си, ако наистина трябва да караш в такава буря. И то с 160 мили. Бат, какво става? Фламинготата да не ги треснеме само. Ла Селва. Thunder in the Jungle. Оу, вижте го това, някакво Порше. Добре, чакайте. Дайте да пуснем... Чето да правим малко настройки. Так му и аз да видя. Окей, пуснахме субтитрите. И би трябвало да сме в километри. Да. Yes, baby! Обратно в екшена. Леко-леко фламинго. Бат, колко е красиво. Значи той е... Пръските вода по екрана, които са... Са буквално супер реалистични. Не, че всичко останало не е, но... Не, това Порше не мога го удържи, но... Тук май момент сега да кажете коя ви е любимата игра с коли. Аз съм супер, много малко опит имам с тези игри. Често казано, никога не съм бил особен привърженик на игрите с коли. Но оценявам феноменалната графика и огромния кеф, който бихме могли да изпитаме, играйки такава игра. Те първа ще видиме сега. Аз мисля да това No Tanks тества видео, да го направя по-дългичко. Да видим какво може да очакваме от тая игрица. Чета, че за секунда погледнах чата. Пишехме да се забиеме в фикуса на баба ти Елена. Мале, много е красиво. Добре, бе, това Порше не моли да така малко да минеме 200. Леко само фламингота да не окастриме. Highway to Horizon. Батънци, какви стия?
Мале, искам да видя това отвътре как изглежда. И некъв дръм. И направо съм с 230, без да се замисля, братанизатори. Мене ме е страх да сменя камерата, защото да не гушнеме чемшира. Виж го вътре, е космически кораб, бе. This is Mexico, аз съм с 300 и колата е нечувана. Shit. Кой кара с 320, маняци? Господин Гащи. Леко тука. Леко. Овладяхме звяра. Овладяхме звяра. Мале, влизаме. Аз искам направо в морето. Искам в морето да нахуя. С 300. Капа. Пак минава някакъв самолет. Обикновено като минава някакъв самолет и сменяме превозното средство. Добре. Бате, много е красиво. Аз буквално се едно, вижте ги тия балони, искам да кода в Кападокия на балони. Уу. Вау. Направо този самолет го оставих зад мене. О, yes, baby. Почнахме с Xbox Achievement-ите. А! Character Select. А, може ли да съм... господин? Ето господин, че съм аз. Или ето. Ето този господин. С... чакай. Така. Що като изберем... Добре, разбрах. Господин... Мисля, че така е страхотен. Мисля, че... О-хо! Става все по-добре. Брат, ти лути си. Ама не искаме да е с гола. Нек сме е така. С розова коса. Please, man. Зелена. О, ние сме нинджа. Аре, ще сме нинджа. Ама не, няма сме нинджа, ще сме дарк нинджа. С... не искам да съм с някакви... О, мога. Полове. Yes. Аз нямам представа как е организирана играта. Очевидно, нали ще има някакви състезания, ама... това е историята, какво се случва наистина. Супер, супер бос. Айде, саламче! Ти ли си? Сосеч! No thanks, салама е в Мексико, братани мой. Бате, та игра е визуален шедьовър. Аз съм потресен. Hey, my friend, when you dropped from that plane, what were you thinking? I was doing all I could to not think about it. Jamie told me to expect. Чисто казвам, съм доволен от героя ми. Ако имам коса, би си направил такъв цвят. Спектакуляр. Hayley, I have so much to show you. Cerros, desiertos, la jungla, pirámides, la belleza de México. Your pronunciation was muy bien, by the way. Getting better. Listen, if you plan on stopping by the festival at any point, you'll need one of these. No promises, jefa. I believe this is yours. How was your flight? Not bad. Good. Exit procedure was a bit rough. Yeah, I bet. Come on.
Това съм шофьор на супер скъпи коли. Coordinate festival logistics, which just leaves. Primita, Pim. What do you call primita, primito? I saw what you did in the UK. Vamos a hacer de banda. Често казвам, но ме кефи испанския как звучи. Аз 5 години съм учил испански в училище и нищо не знам. Oh, speaking of, did we get that delivery? Arrived this morning. Но мога да ви кажа, оля, ме ямо сосич. Сосич, ме скъпи тока. Какво ще си избереме, маняци? Мисля Toyota Supra да си избера от тези. Значи ако трябва, ето сега си поделяме личните преживявания. Значи ако трябва да съм честен, ако стана много богат някой ден и трябва да си купа някаква супер скъпа такава кола, по-скоро бих се насочил към някакъв седан. И втория вариант ще е някакъв джип. Това ми харесва, но не много. Спортното, често казано, ми е последното. Така че затова мисля да се насоча към тази Toyota. А и честно казано, много харесвам японските коли. Също така съм, между другото, много далеч от всякаква информация за коли. Така че би ми било много интересно, ако споделите някакви интересни факти в коментарите и сега наживо в Twitch и в YouTube относно някоя кола и някаква интересна история и двигател и така нататък. За може и други хора да научат нещо интересно, като мен. Но ми харесва тази в зелен. Yes, baby. Не написваме No Thanks GG, защото се състезаваме с другите. И те ще искат рематч, ние ще му кажем No Thanks GG, брат. Hey, sausage. Talk about making an entrance. Hey, sausage. Our first showcase is ready to roll. We just need our superstar. Добре, какво трябва да цъкна тук? Hope you're ready for this. Така, всякво. Отиваме си към дестинацията с 200. Е така, кротко. Малек, брат, дори чак, че аз съм потресен. Как фърчат някакви неща и това също е някаква супер красиво, разбираш. Аз искам да обера още някакви работи. Трябва да свикнем с управлението. Така, пристигаме до състезанието. Батенце, това като се ударихме, как префърчиха някакви искри, направо някаква супер лудница. Тази супер е върху шаси с двигател на BMW. Ето ти е интересна новина. Мерси, батемите. Showcase opponent is planning. Said he had a few surprises in the hold of that cargo plane. Почваме направо. Аз всъщност какво мога да правим? Future lock. Добре, не можем да се тюнем. Difficulty and settings. Няма нищо да променяме. Почваме. Пускаме се. Дайте един. Какво става? Здравяме се. Но ме кефи как номера ми е No Thanks GG. Ще скачаме ли? Вау! Край някакви пирамиди, брат. Трябва да минем лошите.
Е, мина. Трябва да минеме по средата на това. Enter. Добре. Минахме сами, не? Да. Добре. Трябва да внимаваме с тия чекпоинтове. Бате, не знам, ама карам с 271, карам с 5. Yes, тия аматори. Връщаме. То не ни дава. Тоест не мога да си избереме точно определен момент. Ами където то ни дава. Уоу, това е много сцепено. Това без брой много път или можем да го правим? Така можем всеки път едва ли не да се опитаме. Вземе най... Уоу, то откъде излетя най-перфектният завой. Какъв имаме тоя през какви пируети минава? Дрифтериони. Бате. Скандална. Чао, той единия не мина през чекпоинта, ще го губяваме. Само няма да ревиндвам. Тук пак някаква супер. Той маняка излетя навръл. Бате, няма такава кръста, аз пак съм почти с 300. Глей го. Обаче не можа да финишира преди нас. Пича, излетя с кво ли не. Кап. Много съм слаб. Айде, ачивментите. Подариха ми кола. Бейс, та бракмица. Не е ли нещо милионерско, не ми го давайте. Ultimate Air Skills. Така, я не ми са. Тереререре. Мале. Бате, тойотенцето е мозъч. Но пък е малко повече се хлъзга. Като че ли? Мале, като видя тия балони. Бебе, трябва да направим трип до Кападокия. Ти
вдигаме някакви skill point. После трябва да разгледаме и тия неща. Не сега искам... О, добре, ето то ни го дава. Директно. Every car has its own set, offering unique bonuses. Skill points can be spent on any car you own. Добре, това ли? Можем само да си вземем. Какви варианти имаме? Your car skills multiplier builds, your car's drift top skills. Добре. Искам 3000 experience за това, че имам кола. И вече за другите неща ще ни трябват още скилове. Деконил реката. Айде видим. I've had a few requests come in, both in need of a talented driver. Care to take a look? My friend Carmen is looking to photograph some storms in the area, and she's asked for a driver with strong off-road skills. And Alejandra's requested a driver to help her search for a long-lost Vocho. We've a bit of time before the next big event. Who should we contact first? Добре, аз мисля да контактнеме маняка, който иска да снима. Защото ние малко или много сме забъркани с това. Даже аз мога сен да карам и да снимам. I'll help Carmen. Roger that. I'll let Alejandra know you can help. Ще направим видео, брат. Не се притесняй. Идвам. Амиго. Ловище. И планината. Кефиме дрифтчето. Чакай. Може би трябва нещо да направим. Аз очаквах. Старт. Сол. Into the storm. Talks about. Haley's asked for pictures of all the cars at the festival. It's called Horizon Promo, and obviously we want action shots, fast ones. I can do fast. Сосич. Най-доброто има. Ще караме някакво джипарк. For Horizon Promo, you just need to take a picture of your car, but it'll look better with a little drama. Let's head into the storm and find the perfect location. Добре, отиваме в бурята, маняци, и снимаме. Няма какво да ни спре. Okay, there's a turn off. Some people believe mysterious things happen in storms like these. По-мистериозно мога да стане. Чупихме палмата. Осега имаме... О, имаме някакво време, което... Което не съм сигурен, че ще успеем да стигнем. А то ще ни даде ли... Всъщност ще ни даде ли място, на което да снимаме? Или ние трябва сами да снимаме? О, аз натиснах Р вместо П. Чакай. Така, ето го фото молда. Как да... О. Е, какви са тия работи?
Photo Challenge. Най-слабата снимка. Ой, this is incredible. The photos look great. But there aren't supposed to be any statues like that near here. Perhaps it was uncovered by the storm. Yeah, that must be it. Okay, I'll get these photos to Haley. We should go treasure hunting again soon, eh? I'll call you. Наденицата мачка снимки. Пак някаква с... Hey, Sausage. Уу. We've kicked off a whole bunch of new events. Hey, Sausage. Get out there and show us what a superstar can do. Everything you do earns you accolades. Think of them as mini challenges that cover races, stunts, exploration, everything. If you earn enough accolades, we'll be able to expand and kick off the next chapter of the Horizon adventure. So, what do you want to do first? Аха, добре. Ми дайте да пробваме. Да, дайте, това ни е най-близко. I could go for some racing. Състезаници. После това сме на радиото. Леко, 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 леко. Hola, Horizon. Welcome back. I see our superstar driver and mi amiguita, Carmen Perez Eliandra, are following the trail of Lady Sidney Wolverstone and her adventure stories. Muy bien. Emerald Circuit, I read the diary when I was a little girl. If it's real, then there are a lot of little boys, grown men now, who need to be told who is and who isn't allowed to be an explorer. I would like that very much. Stay tuned to Radio Eterna. Добре, Трис, тук това е някакво много бързо. Давай, давай. Трябва да си избереме с коя кола да го направим, ли? Можем ли с това? Или то не е за тук? Сега ще разберем. Мале, брат. Това ще е толкова красиво. Това брутално, брутално красиво е. Ти ще какво правиш тука, бе? Защо ти ще играе с мене, бе? Тоя чекпоинт не го ли мислахме? Явно не сме. Брат, това Порше много яко се управлява обаче. Мале колко е красиво всичко. Леле майко. А, така момчета. Много добре ми помогнахте на това завойче. Сега ако и тук успея да се подпра на някой. Добре, няма. Уп, леко дрифтериона. Чекпоинта в задния джоб, майка. Не са тук. И така влизаме. Не, не, пипай. Упс. Трябва да ги издумкаме тия. О, тука. Колко назад? Не, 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 не. То не мога да го...
ги мина. Оп, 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 е тук. Е тук ги чупя. Така. Сега и тия трябва да ги счупиме тук. Айде, айде маняци. Айде, че Дон Кот е on fire. Леко, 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 леко. Гъщица, гъщица за моята душица. Бързо, елегантоци. Това поршенце искам буталата да изкъртат. А така, бум-бум. Дай му, резко, резко, резко. Влизаме тук в завойчето като пиленце. Oh yes, baby! Имам някакви храсти в чая. Много добре. Easy game. Взехме точки, взехме... Взехме доста експириенс, дигнахме левел. Някаква лотарийка ще цъкнем, 200 лева евентуално. 70 000 лева. Фистия. Точки. Така, аз мисля да... Not bad. Добре. Дайте да направим един такъв ивент. Някакъв различен. Хм? Dolores here. It's Dolores. Haley Jackson, strong, inteligente, ambitious. She wanted to talk about the festival. Wants to expand this party all the way across Mexico. Шест пъти за върха. I sat her down for cafe con leche and wouldn't let her leave until she told me the entire story. She says a lot of her success is thanks. Speed zones. Stay on the road and floor it all the way through. Така, така, какво? Чакай, също си имаме нов пърк на тази кола, т.е. ние трябва винаги да започнем от първото, добре. Everything updates automatically based on what you've achieved here at Horizon Mexico. But right now, all you need to worry about is getting back out there and doing what you do best. Nice. Welcome to Mexico. Oh, loyalty rewards. Някакви от Forza Horizon 4, McLaren Senna и от Forza Motorsport 7, някакво Porsche от 2018. Найс. Nice. Добре, дай картата. Това го взехме с 2 звезди. Няма да прекаляваме. Дайте да пробваме следващото. Трябва да дигнем. Това за 3 звезди, 217. Може би можеше да дигнем, но как да дигнем тук 300? Сега ще разберем. О, тия балони, брат. Време ли някой от вас, който се е качвал на такъв балон? Аз много искам да се кача. Чек, какво стана? Чек. Изпуснахме спид трапа.
А ние трябва да минем... Мале, виж по-розово тук всичко. Трябва да минем през Speed трапа с 300. Няма как да стане. Я. 200. Да промощим веднъж. Thanks, Haley. Вдигнахме левел. Според мен това е много. Добре, айде още едно състезание. Трябва ни още 100 км за 3 звезди. Трябва да ни гоме. О, тук трябваше да забием. Добре, добре. Те първо ще разглеждаме някакви неща, как се тунинговат. Да, видим. С какво ще играем? С Корвет. А искате ли с тоя Макларен? Това? Това е епик, това е легендари. Бате, дайте Макларена. Майко мила. Дай, дай му. Майко мила. Майко мила, какво е това звериличе? Я чекайте само. Че това надпис RTX on пречи майво. Ако да го свалим надолу. Ще малко. Това като натиснеш тук спойлерчето, бате, как елегантоци. Мале, ще ги пръсна тия. Сега директно спирам в тях това богат и го купувам. Отпред. Взехме ли? Да се надяваме, че взехме, защото не ни каза. Много спира това, бе, бати. Това спирачките са му направени от баба ти Елена. Леле, майко. Айде, маняци. Оп. Айде, резко. Мале, скандален. Ти ли тук дава фън факт за Макларена, ама не мога. Не мога да прочета. Оооо, дрифта на господин Гашни. Бате, казах ви 1000 пъти вече, ама много е красиво всичко в тази игра.
Той иска баща си да изпревара. Усетихте ли го? Само баща си няма да изпреварваш, маняк. Изправяй звяра. Че он ми диша в гащите. Давай. Резко! Няма ли да финишираме тук вече? Тук дрифта на баща ти. Той ме мина! Мина ли? Звънете в полицията! Къде ме мина това? Гле! Ние сме с еднакво време! Чак вие не виждате от камерата. Вижте. Ние сме с еднакво време с тоя маняк. Какво става, бе? Омага. Звъни ме в полицията. Да го рестартнем ли? Рестартваме. Брат, как сме? Как сме с еднакво време с тоя, бе? Какъв е шанс? Давай да изцедим Маклара на сега, знам тази писта, направо ще ги покоря. Ще завърша 6 месеца преди първия да е тръгнал. А то с това богати направо го забравих, че участва. Мега се обистон. Тук момчета спирам във вас. Най-удобно. Най-удобно. Оп. Леко. Легенториус. Мед ще го пръсна той. Много набира обаче. Е тук са. Или е тук. О, тук направо да завием с него. Да, бейби. Много обичам да завивам с него. Так слабо. Абе, я дайте. Вижте го чудовището вътре, бе. Майко мила. Майко мила, чудовището вътре. Леко. Oh yes, baby. Къде са то? То да не вземе пак да се появи накрая. И да звъня в полицията. Кефи ме и класическата музика за фон. То сега мога да ме фане за шмайзера. Хайде, сега съм с една секунда по-бърз от него. Да знае кой съм.
така. Дигнахме експириенсче. Колата е кръстена на Айртън Сена. F1 пилот легенда, който умира в състезание. Аз го гледах какво състезание. Омага. Омага. Добре. Така. С какво продължавам? Какви сте както си? Да отидем да видим. Буп. Добре, през ще го видим обаче някъде след час сигурно. Иначе съм много хайпен. Това е, че влезнахме в кактус. Леко, леко, леко. Влезе някой кактус. Ако влезе някой кактус в двигателя, какво ще стане? Брат. Много е тегава на тоя офроуд. Брат, той се... Аз се едно го карам на сняг. Той се глъзга като жаба. Айде да се надяваме... Не. Се надяваме, че този път ще е по-добре. А, така, бери. Я-я-я. Цак. Давай, давай. С... Не, не стига. Така, кое не сме виждали? Курвета. Да го пробваме него. Много ме кефта, ако си ческа музика. Ту-ру-ту-ру. Алия. Алия, са тук какво става. Мале как върчат някакви неща, супер красиво. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми. Леко, леко, леко. Леко, че влизам в кактус с курвета. No thanks, off-road-а с Corvette 2022. Излитам. Вау. Леко само както са да не гушна. Бати, това е тази лудница. Адското е. Тук ще излитаме ли пак? Оу, ес, беби, обаче те са някакви бавни в летенето, разбираш. Аз съм летящия холандец. Поп-поп-поп-поп-поп. Айде, маняц. Дай му, дай му, дай му. Оу. Паднахме малко като чувал с картофи. Ще цопнем ли?
Дай да цопнеме малко водата. Дай да измиеме гумите. Трябва да го думнеме тоя. На финала го думваме тоя. Шот съм па! Ла! Дяо! Свиря на пиано. Излизам от корвета на офроуд състезанието и сядам и свиря на пиано. Да знаят кой съм. Ние ще дигнем още един лево. Добре, чай да се съберем с някакво друго. Hey Sausage, great work out there. Hey Sausage, we're just about ready for a Horizon adventure and we want you on the project. Speak soon. Добре. Wow. Така, чакай сега да видим. Cars. Map. Това ли е новото състезание? Дай да го цъкнем. И без това съм до него. Какво? Я да видим корвета вътре, бат. Ими свинарски е. Чакайте, сега какво е състезанието? Некви скрам, да, ми те знам готовица. Да не е много за разправяне. Да пробваме ли с това? Бъде, това форт ми изглежда супер дървен. Май така, защото е дървен, искам да ми е гадно и ще направим едно състезание с него. А пък и ни го препоръчват за този тип. Състезание. Често казвам, не изглежда зле. Ако ми го подарят, ще го карам. Но той с една врата, много интересно. В смисъл с една врата, не е с петата ми иска да кажа, с три врата. Но гумите са някакви... Сигурно ще е много... Бати, като видя графиката и направо... Между другото е много як. Бате, вижте отраженията на тавана на това нещо. Скандално. Все едно имам на тавана стъкло. Оп! Това беше идеята. Да го сгънем. Три обиколки имаме. Мислих си, че има по-добри спирачки този звяр. С кое копче мога да видя задното огледало, между другото? Някой чат. Може да помогне. Б, С. Не става.
Абе, тия много... много са назад момчета. А, стрелка надолу. Найс. Че си който са какво за аз? Че ще ни изглежда много добре отпреди. Найс. Стигнем то, Тори. Слаб си. Още една обиколка има. Бати, много е красиво всичко. Добре да, понеже вие сте цъкали, сигурен съм, или сте гледали, освен супер зашеметяващата графика, все пак историята трябва да е готина, за да е една игра топ готина ли историята? И очевидно те първо се запознавам, защото това е все пак 5, аз не съм играл нито една преди това. Е, не, то е ясно, че всичко е каране, ама трябва да има някаква история. Това е Форт Бронко. И в щатите е с легендарен статус. Много уважавам. Фокуса на играта е повече от към графиката. Не, мен ми е абсолютно ясно, че фокуса на играта е графиката. Питам се, просто си събирам впечатления. Искам да разбера максимално много за играта. Я гледай, тази мацка танцува с нас. Amigo! Amigo! Really cool to say we're ready to expand. Meet me in Mulegé. It's time for our first adventure and another secret we've been working on. Can't wait. Може be there soon, Remy. Може си махна покрива. Turn around. Bienvenidos, my little ones, to Radio Eterna. They tell me I have to announce something called the... Вау, изглежда много яко това чипчо. Знаеш ли какъв смях? Справи героя, избързах пренастройките и остава мъж с женски глас. Аз видях, че можеш да избираш, да, всеки пола и комбинации. Много ценно Netflix е правили тази игра. There's an expression in Espanol you may have heard. But this is more than just my house is your house, my friend. This is about home and family. Horizon and Mexico are family. Welcome to your new home. Ма ние сега започваме играта, бе, маняци. Тя играта сега започва, бе, братани. Бате, визуално пиршество е, спор няма в план. Take a second to look around. We'll leave as soon as you are ready. Добре, какво можем да си къстамайзнеме на характера? Това, което можехме и в началото ли?
А може си купиме някакви дрешки. Това ми е някакво симско бат. Да си взема ли някаква рокля? Не, стига бе, бате. Защо е толкова забъркано всичко? Да си взема ли някакви цъки? Чш! Така съм топ, бе. 13 000 лева за цъки. Аз играя на компютър, между другото, играта. Тия са малко за другите полове. В интерес наистина, тия зелените не стоят лошо. Ма 13 000 лева. Може да сложа маска. Уоу, има някакви... Бати, тия маски са малко като някакъв порнофилм. А какво е? Оу, шит. Някакви гривнички, някакви часовници. Не, моля ви се. Со ръкавици и рокля, брат. Виж го? Не. Не мога. Аз не мога да повярвам, че аз ви го показвам това. Защо? Защо е... Защо разработчите са позволили това нещо да е възможно? Бебе, виж ми героя. Защо трябва да е толкова коректно за всички? Близ. Всеки случай с якенце или там с свичър, че е доста маняк. $40,000, бате. Добре, какво друго има? Искам български. 100 000. Некъв монстърски. Некъв пилешки. Пише ли как се налокват? Ога, некъв джинджербредски. Бате, ти му отпис. О, дядо Коледа. I'm telling you. Racing is all about one thing. Зад няма си помни нищо. You learn them around the festival and then you can teach them to me. Така, фестивал. Use your shootout emote before the race and the victory emote when you win. Добре, и сега какво? Гаража. Я да видим какви коли имаме. Имаме 55 000 лева. А не, глупости. Това са цените, за които можем да продадем колите ли? Добре. Welcome to the auto show. Feel free to browse and let me know if you need anything, yes? Може да си купим. Уоу, това струва 300 000. Уоу, 1,5 милиона. Астън Мартин, бат. Добре, за сега няма да си купуваме нищо. Какво следва? This is it. We're ready for the next stage of the Horizon adventure. Така. Ramiro has marked out potential outposts to expand to and new event types to unlock. The choice is yours. Where shall we go first? Това ми изглежда като някаква дискотека. Давай тук. Тия, че са с чавки, какво значи? Available unlocks. Давай, бе. Enter. Какво става? Какво трябва да направим? Или тия сме... Ай, това трябва да... Аха. Това, което не сме минали. Come meet me, my friend. You will see. Turn around when it is safe to do so.
Next achievement. In 100 meters, turn right. Та навигация е култа. Това наистина много добре вози обаче. Тази G-Park. Аз я подценявах, не исках да я пробвам това. Я да видя вътре. Чшш, я гледай какво е. Коня. Я виж коня вътре. Ако пръдне тоя кон. Ако пръдне тоя кон вътре. Добре, а можем ли да спрем радиото? Без радио. Пуснем за бате Мите Миле Китич тук да попее. Да го качиме на Форда. Сега забелязвам всъщност колко яко светят и стоповете и фаровете в през нощта. Тръгна някакво супер оффроуд, тук примерно през тръстиката да бия десен и да карам направо, все едно съм GTA. Сигурно му. Вижте как има такъв, между другото Motion Blur-а съм го сложил на средата и много ме кефи как Motion Blur-ва стоповете. Бади, много е красиво, аз съм това, А Storm Brewing. Ме ми се пикае, но въпреки това... Това е това, каква е тази кола? Чакай. Вижте го. Адското. Вау, как се пърчат някакви искри. Вижте, светкавиците. Добре. О, сега ще... Небето изглежда скандално, аз много обичам светкавици, вълни и такива дъждове, аз по-вълни. Майко... Бате, аз на такова нещо бих... Аз бих се пуснал с такова такава количка. Изглежда брутално. Мале, едва го взехме този завой. Имаме топки. Няма какво да ни притесни. Тя е в джунглата. Бате, небето е скандално. Шкакате над страна някакво по-светло, от друга страна някакво по-тъмно. Валят някакви дъждове, някакви светкавици. Той е при някакъв храм. Не ми изпрати его флера. Отиваме в храма. Изгубения храм на дялти Иван. Но ме кефи, че съм сосич.
Това е автомобил за пустинни състезания, ти прави така. Така, чакай сега, тук какво ми дава? Или аз не трябва да... Трябва да намерим някакви работи. Чакай сега, това не беше ли... така... Но нито едно от тия неща, които трябва да направим ние. Плейсваме бикън. Трябва да призная, че доста бързо го плейснах. Плейснахме то бикън. Аз много бих искал между другото да отида на някакви такива пирамиди. Чай, си направим снимка. Чай, че още не мога да схвана. Вау. Само, че не ми харесва, искам... Можем ли да... Можем ли да завъртим колата? I think I found one of the statues. Don't touch it. It's very powerful. Could you take a photo for me? Оп. А той иска на тази статуя. Аз пък исках с... Нищо е, всеки човек, всеки естет. Аз исках с пирамидата. Но да, то... А, добре, това. Все пак статуята явно влиза тук. Найс. Добре. Само статуята не влиза в тази снимка, разбираш ли? Така. Така, сега. Още има тук. I think I could line up for a jump through these arches and over the top of the ruin. Did I just see a flying car? Plus. Get flying cars. I think I just saw a barn out there. We'll check it out later. There's the plane. And our exit. Oh. Ah, there you are. Right. Let's push onto the coast. Взехме го маняка с назва. Оу, шит, паднахме. Явно сме топ. Бате, бурята тук става много, много брутална, гледайте как... Вау, колко е красиво. Неква светкавица ще ми тресне ли? Riders on the Storm. Кой си спомня за Need for Speed? Да, взехме този завой, дърво, пази се. Успяхме. Мале, представяш си в истинския живот да е такава буре и ти да караш с 150. Няма как да стане. Аз си мисля как в истинския живот бих карал като някаква божа кравичка, брат. Като някаква детенце бих карал.
стилът си, гледай какво време, дори да съм с някакъв джип, ни... някакви грамотейци гърмят до мен, аз ще карам с 200, bitch please. Чай да пусна малко first person, каза нещо. Уоу, аз им чувствам, че ще целуна пътя тук. Целуна някое дърво. Уоу, наистина. Излезнахме от гадното време и сме на свинския плаж, брат. Малек, виж ви гуми на това. Мисля, че това ще бъде перфектен спот. Мисля, че си прав, мой приятел. Чш, какво направихме тук? Бати, какво стана тук? Ние пръснахме. Оуу! Локнаха някакви реварди. Това са някакви такива емоутове се едно, а? Оуу, скоро дигаме лево. Трябваше ми кажа, Sausage, you made it! Welcome to Horizon Apex. Ready for my road racing program? Ма давай, Алехандра. Много яко име, между другото. Here are the events I've set up so far. This is what I've been waiting for, my friend. Now I get to see what you can really do. Тия черепчета, какво значат? Искам да... Amigo! Discovering already, are you? That was an XP board. The Horizon team have hit them all over Mexico. There's plenty more to be discovered if you're feeling adventurous. Всъщност, чайте ли? Ей, тука? Amigo! The universidad is sending a technician to do some research at our festival outposts. And he needs a driver. Be nice to him. He's my baby cousin Juan. Давайте да отиваме. My name is Juan Maria Garcias. The university assigned me to conduct research at Horizon Outposts. And my cousins, Rami and Ale, said they could introduce me to a Horizon driver. Muy especial. And I guess that's you. Me? Hey, I'm just here to help. Да помогнем на учителя. You're making incredible progress and everything is reflected here. Why don't you have a look around and decide what you want to do next? Hey Sausage, hearing your name a lot lately. Whatever you've been doing, Sausage. We've got big plans ahead. Hey Sausage, that is a Horizon Mexico festival outpost. Shall we build some more? Бадацки нови кефта, като ми кажа. Hey Sausage. Тук съм оффроуд, няма какво да калкюлейтваш, мацка. Не калкюлейтвай, защото господин Гащи е оффроуд. Така, дай да видим сега. Да помогнем на учителя. Ола! Hola. I think I should show you around the East Coast region first. Добре. Alejandra says a real racer studies the track beforehand. Good advice. Това Порше, Ферари, Ферари. Толкова е, аз по Порше. Това Ферари е толкова бяло, че пръск. These calls for power and style. The Ferrari Portofino Portofino. Will do nicely. Ферари Портофино ли бе, Майк? Бепчето. Is set. Telemetry recording and Alejandra is probably watching the video feed, so but she could have picked something nicer than a swamp. Тиеме да снимаме някакво блато с някакво Ферари. Бат, искам винаги да ходя да снимам някакви блата с някакви Ферари. Some bonus boards near here. You might want to check back later. Thanks for the tip. Ay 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 ay. I
supposed to tell you? Тук всеки път се завъртам. Има ли? Не. She won't be. Добре, я да видим сега. Happy. То тук си е некво. Трябва да спреш супер рано, защото е супер хлъзго. Аз искам да съм с 500. По-дълго на пътя, по-бърза скорост. Давай, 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 давай. Wow! Fast roads and ocean views. The perfect location for Horizon Apex. Either you're very bored with my tour or very eager to prove your speed to Prima Ale, my friend. This is Playa Azul. It's a nature reserve. Try not to disturb too much sand. Such beautiful weather. It just makes you want to sail away to the horizon and... Събрахме всички пръчки. I mean, fascinating climate data. It's fine. I could get lost here too. Maybe some other time when Ali isn't checking our telemetry. Това е 45 трябва, ще направим, нали? О, но... Да! Успяхме! Excellente. Дори с последното ударче. If you want to compete at Horizon Apex. I have plenty of vehicle data for Ale. But there must be more to find in the region. I'll be in touch. Yeah, that was fun. See you soon. Цак, цак. Yes, baby. 2.35. За 2.35 няма да се борим. Така. Hello. I'm Anna. Здравей, Анна. Your automated natural navigation assistant. Навигацийката. I can help you explore Mexico and find fun things to do. I've been upgraded with the new Forza Link module. Forza Link? Forza Link tracks the status of you and the people you meet online and suggests ways for you to link up and play together. Добре. Every time you see this light up, it's suggesting a new way for you to link up with other drivers. Hey, mi amigo. I've spoken with the Department of Ecology at the university. Come and meet me when you're ready. Ecology? I'm on my way. Аз ще се напикая, но ще поиграем още едно състезание. Кефиме как е някакво експлорърско. Помагам на тоя, на оня, да направим някакви снимки на някакви места, да видим. Смисъл не е някакво стрейто състезание, но пък и същевременно състезанията те чаленджват. Изиграваме някое друго състезание. Аз съм играл толкова игри с коли от много, много години. Това също с тук мога да вземе офроудско. Но определено визуалния шедьовър е нещо, което е фокус. Дадим сега какво ще... Така, ние вече сме отворили втора арена.
The research team saw what we did before. Good news! We have permission to conduct a special survey around Playa Azul. This M-Sport Fiesta is our special survey vehicle. Very scientific, no? What do you need me to do? Simple! Throw as much sand as you can, my friend! Това, това е някакво толкова тунинголно, че изглежда като някакъв космически кораб. So long as it's for science. Down to the beach! I think you'll find plenty of sand there. And skills, of course. Къде е? I think the university would like to know the effect of his speeding car on those beach loungers. Skills, чак, чак, какво значи това? This might look like random destruction, but we know. Тоест трябва да правя някакви... някакви лудници. А как правя най-много точки? Карам бързо или дрифт? Разминавам се също с коли. Аз се спомням, че в Need for Speed си беше... Пинги. Направо вада банските, брат, е сега излизам. As traction increases, you see? Уоу. Звездкото е. Тая количка е доста приятна. Защото така дори като се въртим е и дава точици. Не е нужда. Съберем малко както си. You should study your driving more often. Нещо с тия дрифтове тук наблъскахме. Се движиме постоянно на дриви. No thanks, направо по-отделям ви. Вече свърши времето. Хитнахме поне 20к. I'll send the data over to the research team. It looks like we got everything we needed. Now that was style. Thanks to you, the university will be able to make Playa Azul fun for locals, racers, and tourists in the future. Това изглежда така, защото е WRC, всичко ли от този шампионат изглежда по добър начин с такива раздувки и спойлери. Пръснахме. Дори не знаех какви точки трябва да правим, въпреки това взривихме. Яко. Добре, маляци. Мисля да спрем до тук с No Thanks тества Forza Horizon 5. Определено, между другото, мога някой път да подсеконтиме пак. Защото е първо мега чил и мега мега приятно. И така като ми каже Hey Sausage, it's time for an adventure. We also want to build our existing outposts with bigger race programs and more events. Expeditions into the unknown or new adventures in our own backyard. Добре. И така, маняци, между другото, shout out още веднъж за NVIDIA, които
Имат промо, между другото, и в Gplay. Сега ще ви излезне тук в, в чата. И да, цъкаме играта на 4K с Ray Tracing и всякакви други лудници. Но да, много готино. Много готино. Еми, надявам се, че ви изкефил Forza Horizon 5. Определено е мега чил и мега готино. Аз може би се замислям дали някой път да не пробвам да игра с волан. Много съм скаран с игрите с коли, но всъщност изглежда доста забавно. Ако ви изкефил, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесал. Ще се видим скоро в поредната лудница. Чао-чао от мен. Всичко най-най.